Катеричката Кики подаде черното си ношле от хралупата и погледна навън. Гледа и се чуди. Снощи в гората валеше студен дъжд, духаше мразовит вятър. Пък сега дърветата засипани с мек пъргав сняг, клоните им приведени до земята и цялата гора бяла, тиха, сякаш не е гора, а сън. На Кики и се поиска да потича из снега. Беше се наспала хубаво в топлата хралупа на дъба. В тая хралупа живееше вече 2 години. Всякаш есен я постеляше с мих и сухи листа. Тайна, Лена Милева, рана ми пошепна в час. Нещо тайно зная аз, че дружината ще прати утре 2 делегати, за да поздравят в обзор важен пионерски сбор. На съседа си отясно аз предадох полугласно, че дружината ще прати 3 свои делегати на не знам какъв конгрес в София и още днес. А съседа след минута своя съседка сбута. Каза: 10 делегати днес дружината ще прати. Гордо се за нас това. Чакам фестивал в Москва. Плъзна тайната навред. От съседка на съсед. И достигна като птица до последната редица, че дружината ще прати 120 делегати. През Сибир и през Алтай, в далечния Китай. Не е беда, че Райна ми пошепна малка тайна, че опашката й порасна от маловата полугласна. Но че тайната дълбока ги попречи на урока. В час учителката пита: де се произвежда тор? Райна ги каза в обзор: за какво предавах днес? Аз отвърнах: за конгрес. Де е твоята глава? А съседът ми в Москва. Кой е виждал язовир? Някой викна. Аз в Сибир. И изтърсихме накрай, че Марица е в Китай. А учителката тя двойчици ни завъртя. 10 двойки делегати до бащите ни изпрати. И за наша скръб безкрайна двойките не бяха тайна.